20 отбора, над 500 звезди, един победител, двама водещи, един гост. Това е една интродукция, която се радвам да направя, защото отново е петък и идва момента на моят отбор. Аз съм Милен Пейчев, до мен е Боби Борисов, а той днес е изключително щастлив, защото най-добрият му приятел е в студиото. Ей, супер симпатяга! Супер симпатяга! Прекрасен разговор. Да. Човек фен на Ман Сити, познавате го добре и друг път е бил в ефир. Човекът, който отговаря за Лигата на талантите, Миро Поп Марков. Добре дошъл. Още един силно запален по английския футбол фентъзи менеджер. Благодаря ви за поканата и за възможността да покажа моя скромен отбор на зрителите. И на Боби. Скромен отбор. Напълни да се с звезди, вика скромен отбор. Е, от Ман Сити е нормално да има звезди. Да, той има и пари, защото отгоре, така че... Миро, аз имам въпрос към теб. Слушай. Защо мразиш Ливърпул? Това откъде го си го чувате? Ман Сити, не знам, аз така подозирам, че не ги харесваш. Няма такова нещо. Харесваш Ливърпул? Не, безлични са ми, но не ги мразя. Добре. За разлика от може би теб. Мен много често ме питаш, какво мразиш Ливърпул. Аз... И никога не си отговарял дума. Не, защото не ги мразя. Не са ми някакви супер любимци, но сега чак да ги мразя. Вярно, после ще покажем, имаш доста играчи от Ливърпул. Да, си напълних отбора с Ливърпул. Играчи от Ливърпул. Предлагам... А защо ги мразиш тогава? Мразиш ги, па чакаш точки от тях. Е, такъв съм аз. Е, така. Нещо лош... няма лойка в... Нещата. Няма лойка, толкова има лойка, аз нямаше да съм тук, щях да съм на едно по-приятно място, под една палма. Искаш да кажеш, че тук не ти е приятно? Напротив, тук ми е страхотно. Къде е палмата? Няма колегите палма. Могат да го уредят, но да. Това ще внесе едно... после нас. Между другото, под палмата с телефона и фентъзито е изключително добра комбинация според мен. Да. И едно питие. Ле, и женати, ако е там, още по-хубаво. Или друга. Това вече е една шея, която излиза от рамките на нормалното. Но на допустимото ние сме женени и двамата, така че не, ти не си женен. Ти не си женен. А ти? Да. Замина. Добре, нека да се насочи към фентъзи, защото много отивахме някакви почивки, жени, нажи, чужди, какво се случи? Леле. Много се оплеснахме. Да. С кой отбор започваме? С моя отбор. Защото резултатът ми не е добър. Тук е момента да кажа, че господина до мен, Боби, отново ме победи в този кръг. Бях отвикнал от това усещане, но той се завърна вече на... Т.е. яхна коня на победите и вече три кръга поред ме пука, така да се каже. 51 точки само 51 точки, защото до някаква степен рискувах с това да сложа капитан Кейн. Очаквах да направи повече, отколкото Холанд, въпреки че масово хората мислеха, че Холанд ще унищожи Nottingham Forest. Не се случи. Но пък и Кейн не направи кой знае какво. Истината беше или при Бруно Фернандеш, или при Одегор, но... Не, но не бе там капитанската лента, иначе в защита и в половината от халфовата ми линия положението е трагично. Коментар от вас. Миро, давай ти, че аз какво да кажа? Ами тук е единствено да, проблема с капитана. Може би ако беше заложил на Фернандеш или на Йодегор, така щеше да се доста по-добре с този. Дори и на Гъкпо, но то винаги след това е по-лесно. Какво по-най? Между другото, добър ход, че си махнал Холанд като капитан, но не си оцелил правилния, въпреки че пак можеше да бъде и по-зле. Със сигурност. А и някакси хора, от които очаквам да носят повече точки, не го правят. Арисабалага за пореден кръг малко ме разглези. Той в един период... Трите сухи мрежи, които направи. Да, с три сухи мрежи и бонус точки. Правеше 30 точки направи за три кръга. Перишич продължава да се представи изключително зле, влезе като резерва и получи жълт картон за 20 нула точки. Трипиер тръгна надолу. Митома, откакто Боби си взе футбола, го счупи допреди това, всичко си беше наред с този футболист, но това е равносметката. Виж, утехата ти е, че на скамейката нямаш някакви фрапантни точки. Да, както миналата седмица с шоу 12. Да кажеш нещо, да смениш, да промениш, няма какво да промениш. Това ти е оптималните точки, които можеш да излечеш от този състав. Аз за Митома се чудя какво се случва с този човек. Взе го и наистина тръгна надолу, което е много тъжно. Надявам се това пропадане да спре. Гъкпо, браво за това, което направи той втори матч. Ей, аз трябва... Не, аз те черпих. Чакай, че се седих. Ако искаш, може да черпя. Да, пак ще почерпя. Няма проблем, бе. Ще почерпя. Миро днеска ми е дал възможност. Бруно Фернандеш направи страхотно представяне. Отново тези 12 точки са нещо, което те бута нагоре, защото без тях ще е още по...
Лошо, и Одегор, защита да при Перишич. Ти си го държиш, обичаш си го, харесваш си го, ама... Чак да го обичам, не бих казал. А, имате си. Иначе симпатяга и той. Имате си общуване, да, има симпатия, супер симпатяга и той. Трипиер, откакто взех втори човек от защита на Нюкасъл, те суха мрежа нямат хората, милите, съсипах ги. Оня ден Пол пък червен картон. Бе направо кошмар, кошмар. Аз тук просто ще искам Милен да сподели кога ще продадем Митома, за да може ние да се го вземем и да... Не, той го има, не, той го счупи. Аз трябва да го продам. Той Милен не е виновния. Той си го взе, почна да прави точки, аз го взех, спря. Мадисън е човекът, който съм си го набелязал, но за него след малко. И браво, че си избяга от Холанд за капитан, защото много хора не го направиха. Ами усещам от... как Миро го е направил. Общо 11, на Миро има друга тактика. Така ли? Не сваля капитанската лента от Холанд. Сега така... ще ги разкрия. Но от близо 11 милиона регистрирани или малко над 11, 7 милиона бяха сложили лентата на Холанд и страдат този кръг. Не е такова положението обаче с теб. Нека да видим сега на Боби супер отбора с неговите 75 точки по спомен, точно така, 75 точки. Много нацели с капитан. Отново един футболист, който аз дълго време бойкотирах, но казвам край. Вече не мога да си го позволя. Казах си, той не стира. Тига. Казах си, стоп. Трябва да имам и аз Рашфорд, за да мога да се движа поне с потечението с останалите. Но най-вероятно, точно когато го взема, серията му ще приключи. Но това са други размисли и страсти, както се казва. Много силен отбор. Нека Миро да каже неговото мнение. Ами, това, което виждаме е, че точно тримата от Манчестър Юнайтед му носят най-много точки. Хванал е така добра поредица на Манчестър Юнайтед и на това се дължи моментния му успех. За кратко, малко я да се порадам. В дългосрочен план, ако държиш тези футболисти, няма ли да стане? Няма да се получим нещата. Аз пък мисля, че ще стане в дългосрочен план. За Бруно съм под въпрос, но пък тези 12 точки сърце не ми даде да го сменям. Браво на Сака и на Йодегор. Бен Уайт, моят човек, който все още чуеш какво прави, пак вървеше добре до един момент. Той, аз наистина в някакъв момент си мисля да го макна. Те, Арсенал, суха мрежа, може би няма напред повечето края на сезона. Аз чакам то нищо. Трипиер вече. Казахме за Митома също. Напред Хари Кейн и Холанд. Браво на Хари, че записа асистенция. За Холанд, представането на отбора като цяло срещу Нотингам. Тимиро, ще кажеш по-добре. Май не беше много... Може би с една мисъл към Шампионска лига. Не, там беше страхотен. Еми... Не, според мен всичко се дължи на мал шанса в двубоя с Нотингам Форест, тъй като Сити имаха предостатъчно възможности да отбележат 2-3 повече гола. Дори Холанд имаше няколко 100% положения, които пропусна. И ако не го беше направил, сега друго щяхме да говорим, че сте пропуснали капитана. Той има една поговорка за ком, много е силна. Почти няма предаване, в което да я каже. И се възползва всеки, даже не знам как сега да. Не, замълчах се, ти виж, успя да вмъкнеш. Мислях да пропусна днес. Сигурен съм, че има зрители, които все още не са чули. Еми ето, да пишете за Кобава беше. Добре. Сигурен съм, че ще има кръг, в който ще избягате от Холанд като капитан и той ще кара три гола и тогава... Ще ни е яд, а пък ти ще си щастлив. Дай сега да видим твой отбор с капитан Холанд, какво е направил, защото мисля, че в крайна сметка и ти би трябвало да си имал добър кръг с две точки повече от мен. Тук комплименти за Оли Уоткинс, за това, че имаш Салак в отбора си, Рашфорд. И дупката Мудрик, няма ли да го разкараш Мудрик? Аз началото му се доверих много, реших, че като един футболист струва 100 милиона ще направи разликата, той може да направи разлика в Спартак Варна. Но не, той тук прави разлика. Просто Миро изостава с разлика. Не очаквах, често казвам, предвид програмата на Челси, очаквах в тези мачове да направя точки, но там проблемите са сериозни и те все още не могат да напаснат според мен точния състав, с който да започват срещите и съответно виждаме колко слаби резултати записаха. А те не се познават още. Те как да се напаснат, като не се познават? Това имам предвид, иначе като качество, е... като качество на играчите за мен са добри, просто все още няма така напасване и като цяло е, оказа се грешен ход привличането на Мудрик. Уоткинс го взех специално за матч с Арсенал, бях сигурен, че ще отбележи.
и нацелих, но пък виждаме, че с Холанд ударих града. А между другото, наистина е бил сигурен. Вижте, Салиба и Габриел резерви. Да. Браво, комплименти. Тук има сериозен играч. Да. Дехия, между другото, аз имам освен стратегията Холанд да не мръдне капитан през всичките кръгове, другата ми стратегия е двамата вратари да бъдат от един и същи отбор, тъй като в срещи, в които имаш двама добри вратари с очакване за суха мрежа, много, много често избираш грешния вратар, съответно този, който не прави клиншит, и така съм се застраховал, че със сигурност вратаря ми ще играе. Няма какво да се чудиш, що ти ти. Нямам право, нямам как да сгреша в тази ситуация. Това наистина е... Хубав ход. Ние така започваме с Лестер, ако се не лъжа. Помниш, поне аз така започвам с вратарите. Даже мисля, че Севертън бях аз в началото по този начин, но добра тактика. В крайна сметка, за повече точките спират единствено защитниците и Мудрик. Но после, когато вече показваме отборите си за следващия кръг, ще коментираме какво, защо и как. Иначе имаш доста така интересни играчи. Уоткинс каза, че си го взел този кръг, но той е един от диференшалите. Определено малко хора залагат на него в атака, заради това, че му е сравнително висока цената, а пък не винаги е успешен. Продължаваш да вярваш на Андреас Перейра. Аз лично отдавна го извадих от моя състав, защото не смятам, че... Ами аз го държат заради ниската сума. 4, може би, 4-5 някъде там се движи. Тъй като Салах и Рашфорд в случая и Холанд не остава доста, много... Да, доста силен отбор. Нека да каже и Боби някаква критика. Няма ли някаква критика? Критика както. Критикувам моят добър приятел, който е направил този страхотен отбор. Мудрик. Мудрик е човекът, който аз все още не бих казал, че е грешка привличането му, просто му трябва може би време да свикне с английския футбол, с начина на игра на Челси, което в момента не знам всъщност дали те формират някакъв стил. Да, точно това щях да кажа. Лутат се все още. Потър, аз продължавам да не съм сигурен, че той ще си довърши сезона, защото напрежението вече върху него е много сериозно. И знаем, че в Челси ги макат. Между другото, неговия съотборник Нони Мадуеке е с доста ниска трансферна цена, така че обмислям варианта да го сменя, пък Нони последните мачове е титуляр. И аз така имам представа за качеството му от престоя му в PSV Eindhoven, така че е абсолютно възможно за тази сума, за тези пари да покаже добри игри, да запише повече точки в сравнение с Мудрик. И въпреки това аз... Извинявам. Да, без да искам. Да. Не знам какво стана, защото пресяко. Случва се. Да, случва се. Рядко, но понякога да. Сега. Аз в момента, като погледна състава на Челси, не знам дали бих взел футболист. Може би Жоао Феликс, говорили сме си. Но като цяло в момента те са толкова нестабилни и толкова непостоянни в своето представяне, така че риск си е да вземеш. Но може би в един момент трябва да тръгнат нагоре. Е, трябва. Те за тия пари да дадоха, ако не тръгнат нагоре, язък им за всичкото. Да. Нека да видим сега отбора на лидера в класирането на Спортал My Team, който кой е той отново. Никола Близнаков сигурно направи два пълни месеца вече. Първата. Виждаме, че и той не е с доста добър актив от кръга. Да. Само 58 точки. 58 точки, да, но пък поне няма на пейката някои хора, които да го притесняват, и там е полк на минус 3, което наистина е голям плюс. Той явно очаквал, че Нюкасъл ще допуснат попадения, защото Трипиер и Алмирон са му в края. Даже от Алмирон нищо не очаквал като цяло. Ник Поуп на вратата. И той е заложил на Кейн за капитан. Дебройна може би го е подхлъзнал до някъде. Той сега не се знае дали ще играе, тъй като пропусна и матча в Шампионска лига. Въобще не пътува с отбора за Германия. Един играч, който продължава да ме изтопинявам, продължава да ме изумява, защото продължава да носи точки. Бен Ми също винаги съм се чудил. Този път оправдава моите чуденки с този резултат, но като цяло отбор, който е микс от добри изпълнители и от издънки. А знаеш какъв е случай на тия 8 точки при изтопинявам? Понеже аз погледнах, защото аз имам вратар, просто го варят след 60-та минута при суха мрежа и Брайтън пуска гол в края на матча. Но пък той си взема си сухата мрежа, взима си бонусчето, така че чиста работа. Ами, браво на Ники.
Точно това искам да кажа, че тази игра е толкова уникална. Точно по този факт, че не винаги най-добрите играчи, които чисто като качество носят повече точки от, да кажем, един естопиан, без да искам да го обидя, но това е тънкото да нацелиш играчите, които носят точки, а не които са най-добрите. Точно така. И също така е много важно да знаеш точно в кой момент ще са във форма и когато не носят точки да си вън от отбора, а не да продължаваш да разчиташ на тях, че все нещо ще направят, да те примерно 6 кръга поред нищо не правят. Тайминга също е наистина ключово в тази. No. Така че това е положението. Нека да видим сега общото класиране с портал MyTeam Top 10, защото там вече преднината на Никола Близнаков не е чак толкова сериозна. Сравнително слаб кръг е за Боби Цонев от Китай. Между другото се включи той миналата седмица в предаването, даде ценни насоки, но той е дръпнал в класирането, макар и с 52 точки и вече е само на 17 зад лидера Близнаков. Мартин Димитров с Тузари Тим е след това трети. Мартин Георгиев, Шаван Ибрахим, Георги Арнаудов, Анатолий Троев, може би, Троев, да. Кристиян Димитров, Николай Габеров и Теодор Илиев. Това е десетката, няма го името на нито един от нас тримата тук. Не. Ами ми се иска да го има, но ви не. По-натам. Той има време. И беше близо. Бях след зрителите, ще кажа, че е било нагласено. Ма то е. То беше. То е нагласено просто. Не, това така или иначе шегуваме се, не е нещо, което може да се манипулира по такива форма. Така че това е реалното класиране и на края на сезона победителят ще спечели PlayStation 5. И може да си цъка до откат. Значи, почти сигурно ако жена му дава. Да. Почти сигурно може да кажа, че няма да смени. Не. Тъй като точките са доста... А не се знае. Аз по едно време бях много близо до 10. Ама буквално, какво направи, изпусна? Какво направих? Не си имам Рашфорд в отбора. И над. До кога? До сега. До сега не. И сега, понеже Юнайтед нямат матч този кръг, пак няма да го имам. Това е някаква контузия нещо. Не знам, но ясно е, че ще се щупи в един момент. Това ние ще продадем. Да, нека вече да погледнем и към следващия кръг, в който има любопитни нюанси, а те са свързани с това, че някои от водещите отбори нямат матчове, а пък други, за сметка на това, имат по два двубоя. Такъв е случая с Ливърпул, с Арсенал, с Уверхемптън и кой беше още един отбор? Everton. И Евертън, точно така. Иначе Манчестър Юнайтед, Нюкасъл, Брайтън, Брентфорд, това са тимовете, които нямат срещи. Сега аз понеже съм използвал абсолютно, това е моят отбор само да кажем, понеже съм използвал абсолютно всички жокери вече, няма какво да направя, даже съм на минус 4 точки, понеже имах право само на един трансфер, а за да уплътня един цял отбор ми се наложи да правя два. И това е нещото, на което ще разчитам. Петима с двоен кръг и шестима без, като рискувам. Слагам капитанската лента на Гакпо с оглед на факта, че Ливърпул има два лесни двубоя, според мен, срещу Кристал Палас и срещу Уверхемптън, на които имат да си връщат. А Гакпо влезе в серия, защото в шампионата в два поредни мача вкарва, така че очаквам той да ми донесе много точки този път. Връщам си в състава и Александър Арнолд, защото пък и той освен две сухи мрежи в последните два кръга имаше и асистенции, така че очаквам от Ливърпул това, което се случи с Реал Мадрид, да си е само за шампионска лига, а в първенството да продължи добрата тенденция. Един нов човек в отбора ми е Сарабия, добре го познавате може би, юноша на Реал Мадрид, минал през ПСЖ, така че такъв човек не е случайен. До момента след трансфера си от януари не е правил нищо и сега в този двоен кръг срещу Фулам и Ливърпул, защо пък да не изпъкне точно сега? Много интересен ход. Да. Тук изненада всички с приличането на Сарабия. Шокирах се, викам премия. Сарабия! Нека сърцето. Не, отиди до друга страна. Прескочи. И сега следващия кръг 30 точки. Да, представя си. То верно избухва. В целия сезон нищо не прави. Само ще ви кажа, че... тези два кръга избухва, после пак нищо. Сарабия, когато го взех, беше селектиран от 0,1%. И сега? И сега, понеже има двоен кръг, вече приближава 1%. Но пак е от хората, които са. А пък честно казано е супер офанзивен футболист, минал през всички формации на испанските, юношески, младежки и национални отбори, така че... Въпросът е дали е титуляр и колко е абсолютен играе. Титуляр е. Последните два мача по 90 минути. След трансфера си имаше един момент на сработка с по 60 минути, но след това започна да е твърд титуляр. От него очаквам точки и голямата изненада, която аз готвя на всички е Гакпо. Ето това е. Браво.
Някъде се препокриваме с теб. Всъщност някъде, някъде едно, две... После ще си кажеш къде се препокрива. Три имена. Така че когато подготвяхме графиката, Мадисън си беше в перфектно здраве от тази сутрин светна в жълто, така че той е под въпрос. Да. Но да видим дали няма пък да играе. Това 75% беше шанса, жълтичко. Двамата, които има шанс да не ми играят от всички тези на екрана, са Канджи и Перишич. Или ако играят, ще, ако не са титуляри, ще играят колкото да донесат една точка. Което си е проблем. Но... Интересен избор с Канджи, но... Е, беше титуляр в Шампионска лига. Да, абсолютно възможно е всички да запазят клиншин. Въпросът е, че там в защитниците виждаме Пеп доста често ги ротира и просто единствено той знае за следващия матч кой от тях ще е титуляр. Той си знае какво му е. Нещо критики, знае. Комплименти. Значи за Перишич и на мен ми е съмнението дали ще играе, ако играе дали ще запази суха мрежа. Друго, няма предвид това, че кръгът е двоен, ти нямаш козове, някакви допълнителни. Аз може, би, си направил. Аз може би щях да сложа или Нкетия, или Йодегор капитан. Очаквам те да направят по-силни матча в сравнение с Ливърпул. Жена ми даваше съвет, въпреки че Холанд има само един матч, казваше, той ще избукне, няма да че е дали ще един или два. И ме съветваше да се сложа на него капитанска талента. Не я послушах. Еми, ако се окажеш права, ще те черпя. Стама. Ма ти имаш време, бе, чакай. Може да го промениш това. Не бъди краен. Имаш достатъчно време. Аз каквото покажа, ти знаеш, винаги е така. Нищо. Каквото покажа в ефир, това след това намира отражение в реалността. Добре. Но все пак имаш време да си промениш. Говорихме си, мисля, че точно с теб за Холанд предния кръг, понеже направи нищо. Шампионска лига нищо. Той като направи един-два мача без нищо, след това избухва. Така че има много голяма логика с това, което каза Еми. Тук това натежава с двойния кръг, наистина натежава и дори и аз съм изневерил да казвам моята си тактика. А, виж ти. Еми, два мача са си двойни. Аз ти казвам, че има нещо. Добре, сега да минем и през отбора на Боби Борисов. Този пълен със звезди състав. Ето, пълно е с играчи, които са с по два мача и това не е случайно. Само двама от Ман Сити, от любимия отбор на Миро, на които Боби е супер фен, ги оставя в титулярния си състав. И вижте, Конър Коуди с два мача е втора резерва. Боби, обясни сега всички тези неща и само да кажем, че това, което виждат нашите зрители, ако са по-внимателни след отбора, трябва да сетят, че тук е играл фрихита. Играл е. Мислях да не го запазя за по-натам, където също ще има двойни кръгове, но тук опцията ми е това, защото иначе имах, мисля, 6 човека без матч. Трябва да правя трансфери, трябва да продавам играчи на Man United, а не иска да правя такова нещо. Затова сметнах, че в момента трябва да се хвърля към този фрихит и да си разджуркам здраво отбора. Оставил съм Марес и Холанд. Първо, надявам се Марес да играе. Отново в Шампионска лига в Карагол. Този човек трябва да бъде титуляр срещу Борнемут. За Холанд въобще нямам съмнения. Логиката ми е, казах преди малко, след два сухи мача, в които не вкара, време е да вкара поне един. Защо Кем е първа резерва заради очакваната суха мрежа, която би трябвало да направят срещу Борнемут. Но пък той да влезе е много малко вероятно, според мен, да ми влезе в игра, но съм си поставил него за всеки случай. Оттам насетне на врата съм сложил вратар, който има два мача. Най-вероятно няма да има суха мрежа в един от двата срещу Ливърпул, но пък чакам срещу Фулъм да направи нещо повечко. В защита Тарковски съм взел, също трудни мачове, но пък дай Боже да поне един от тези два мача да е с суха мрежа. Зинченко и Арнолд, те са си хора, които се включват много в нападението и там може да имаш точки и от офанзивната част на играта. Сака, а Йоби ти ме посъветва. Аз бях тук с Мадисън, обаче като свет на Мадисън жълт, викам, няма да рискувам, не искам, имам фри хит, давай сменяй, продавай. Взех си го него. Салах капитан, много съм на ръба да сложа Сака капитан, защото формата на Сака е много добра. При Салах не е точно така. Обаче, като го знам този колко е проклет египтянина, ще взема още срещу Палас да вкара два гола и много ще ме яха.
така че може би ще го оставя него. И Дарвин. Между другото, в един от драфтовете, които си правих при този кръг, нали, с Фрихита, там ми беше Уоткинс, а на мястото на Айоби ми беше Гакпо. Ама, мисля, че Дарвин, след като вкара този хубав гол с петичка, ще му дойде самочувствието и ще се развихри тук. Тук има много интересни решения и не знам дали ще се окажа право. Половината грешни. Вътрешното ми усещане е, че ще имаш 3 цифри в резултата си. Точно това и аз ще да кажа, че сериозна заявка, сериозна заявка за много точки. Много благодаря. Но да. Предвид това, че те познавам добре... 52, 3, най-много. Като кръг си. Искам чисто да ме информираш за решението. Салах ще остане ли капитан, за да знам, тъй като е мой избор. Ако го смениш, ще съм спокоен. Но... Нямате много време, 20 часа всичко приключва. Да, още малко. 20:30 всъщност, 20 часа и 30 минути. Много съм на ръба за Сака. Той между другото два кръга ми носи много прилични точки. Откакто го взех, защото аз го взех на място на Мартинели и оттам насетне се разигра много. Не знам дали няма последа някакъв спад. Но пък има два мача. Ай, бие дуспите. Абе, защо Холмът не бие дуспите в Ман Сити, знаеш ли? Той е най-единствено да спаде само... Да, Марес е сега преди три кръга, там четири. Еми това според мен е някакво разбирателство между тях. Аха. Да, знаем. Нещо и аз така го усетих при гола на Марес от дуспата, нещо се обясняха след това. Мерси, благодаря и така нататък. Те са мерси бугарски. Да. Мерси добре, намира отбора. Там да. Също ми е интересно колко хора с двоен кръг ще има и дали той все още има фрихит или вече го е изразходил по-рано. Има това, много което... пазя за... А, пазиш го за по-нататък. За по-нататък. След верига. Да. Ами тук виждам само четирима. Само четирима души с двоен кръг. Габриел, Салиба, Салах и Мутиньо. Като с оговорката, че Мутиньо вече не е твърд титуляр дори в Уверхенд. Ами, при положение, че няма кой да писва. С това разполагам, с това разчитам. Добре, е трансфери. Всичко е издумкал. Ами, заменил съм Дехия с Уорд, тъй като няма... Не. Всъщност да, то вратаря му беше резервния на Юнайтед, така че да, има промяна. Това ми е единствената промяна, като се надявам Уорд да направи матча на живота си, по някакво чудо да направи клиншит, но предвид и бюджета това ми беше единствения така реално, но нормален ход. И... Защо не рискуваш с капитан Салиба? Това е две чисти мрежи и гол. Това е първия кръг, в който махам капитанската лента от Холанд и сега мога да горчиво да съжалявам. Между другото, да, защо го правиш? Нали си се зарекал? Точно заради това, че е двоен кръг и Салах, както каза, е толкова гадно човече, че наистина може да вкара два гола, три или на Кристал Палас, толкова и на Уверхемтън. Точно срещу Палас спомня един матч, а преди три сезона, мисля, че беше, пролетта, няма го забравя това, защото аз го нямах в състава си, бях упорито отказал да го взема в състава си. Да. Салах срещу Палас резерва. И един мой приятел, много запален върлфен на фентазито, си го бе сложил капитан. Ей, такъв, дудне. Той сега, що не го пусна, той не играе, то прецака с капитана си. Салах гледа второто по време, думна два гола или нещо такова, вкара някакви асистенции направи, изкара сумата и точки. Този същия, който влезе като резерва второто по време срещу Палас. Така че просто не смея, разбираш, пак ще имам дежавю, ако пак се случи. Така че не би го сменил. Като цяло, за мен това е най-разумният ход за капитан в случая. Тук залагам на разума, не на представа. Да, или ако търсите някакъв вид риск, както правя аз, с човек, който го имате 2-3%, както е какво, там да сложа капитан, да видим. Ще е любопитен кръг за всички, но това, което видях, най-сериозна заявка за много точки прави господин Борисов. Дано да изпълни заявката, защото по него има заявки неизпълнени. Дано да се изпълни заявката, за да може и аз малко да се порадвам на тази игра този сезон. Много ма матч, той ме смачки психически. Ти последните кръгове толкова добре вървиш, че аз не знам от какво се опорваш. Пупу, да не ми в руки, да му насерят кокошките. Да. Добре, Миро, колко точки очакваш да направиш този кръг ти с този отбор? Ами отбора ми е слаб като цяло и честно да ви кажа, 60 точки ще са окей, според мен, ако
до Бутон. Много зависи от това дали Арсенал ще има суха мрежа поне в единия матч или нещо. Mm-hmm. Ако и в двата пуснат голове, тогава може и да си около 50. А пък последно време пускат доста голове Арсенал. Да. Пускат, да. Аз с Уайт много си спатиха, ама ефтин. То проблема на Манчестър Сити, на човек, който като теб, който е фен на отбора, е, че Сити не се възползва от грешките на Арсенал, защото просто няма как да направиш такава категорична победа и след това да завършиш наравно с Nottingham Forest, но това е друга тема. Отидахме вече към реалния футбол, докато тук сме на фентези вълна. Мисля, че бяхме доста изчерпателни, така че ти можеш да приключиш това предаване с твоите заучени фрази. Заучени, но пък много хубави, изваяни. Всяка дума е... Да благодарим на Миро, че не гостува. Миро, много ти благодарим за това. И аз благодаря за поканата. Прекрасен отбор, хубави съвети даде, дано да бъдат полезни на нашите зрители и на нас. Ето той посъветва и нас. Но аз съм твърдо глав. Какво съм решил? Ти си голям и над. Който каквото ще да ми казва, не слушам. Не, но пък това ти носи успех, защото си преди мен. Да, за сега. Все още. Последвайте ни в Instagram, в Facebook, в TikTok. Може да се абонирате и за нашия канал в YouTube, където има много интересни неща. Качваме постоянно със съдействието на Миро и на Милен. Така че от нас толкова. Да си пожелаем хубав кръг с много точки, много голове, много емоции и много транзиции. Чао от нас. Ти ще удариш, то да знаеш. Дано.